Църква Яхве Шама ви представя. Тот празничен ден, от Бог подарен, тот празничен ден ти бъди благословен. Тот празничен ден, от Бог подарен, тот празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Тот празничен ден, от Бог подарен, тот празничен ден ти бъди благословен. Тот празничен ден, от Бог подарен, тот празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, с лицето си те да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, с лицето си те да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Тот празничен ден, от Бог подарен, тот празничен ден ти бъди благословен. Тот празничен ден, от Бог подарен, тот празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, с лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, с лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Тот празничен ден за теб и мен, от Бог подарен, празничен ден ти бъди благословен. Бъди благословен. Hayat ver bize yaşayalım, sen de bizde kalalım. Hastayken, düşkünken, bizi yor görürken, seni bize övelim. Hastayken, düşkünken, bizi yor görürken, seni bize senin önünde duruyor, bütün kusurlarımla. Kendine veriyor, sen yıka parla, temiz kutsal kanınla. Kendine veriyor, sen yıka parla, temiz kutsal kanınla. Yayılsın bütün milletler, beni duacı sen ya. Sana veriyorum kendimi Allah'ım, beni kullan her zaman. Sana veriyorum kendimi Allah'ım, beni kullan her zaman.
Спасители. Избави ме от тъмнината, остави ме на светлина. Моя в мене душата мрачна и Боже мой, стисни сълзите ми. Жалка е душата ми, жалка е злате, преди ти води сега ти ме моли. Остави душата ми, омажи сърцето ми, ти си пастир на живота ми. Жадна е душата ми, жадна е злате, преди ти води сега ти ме моли. Остави душата ми, омажи сърцето ми, ти си пастир на живота ми. Остави ме на светлина, като мене душата жадна. За теб, Исусе, за твоята любов. Изпрати мене, Духа си святи, остави ме на светлина, щото в мене душата жадна. За теб, Исусе, за твоята любов. Жадна е душата ми, жадна е злате, преди ти води сега ти ме моли. Остави душата ми, омажи сърцето ми, ти си пастир на живота ми. Жадна е душата ми, жадна е злате, преди ти води сега ти ме моли. Остави душата ми, омажи сърцето ми, ти си началник на живота ми. Избави ме от тъмнината, Боже мой, остави ме на светлина. Огря в мене душата мрачна, ти, Боже мой, изтри сълзите ми. Моля те, Боже, води ме през прави пътеки заради името си. Ти си пастир на живота, началник на живота ми. Жадна е душата ми, жадна е злате, преди ти води сега ти ме моли. Остави душата ми, омажи сърцето ми, ти си началник на живота ми. Ти си началник на живота ми. Амин. Бог да благослови голението. Бъдете благословени.
да му дава все повече мъдрост да се пробва микрофоните. Алелуя! Днес имаме изключение. Am 20. Mai habe ich Ще санкционирам. Днес имам изключение. Изключението е, че днес църква Яхве Шама, град Улм в Германия, навършва една година, откакто не ние, а Бог е сътворил. Както сътвори небето и земята, така Бог сътвори една църква в град Улм, Германия. Някой мисля ли се? Някой мисля ли се, че един ден той ще се моли в Германия, в град Улм? Някой през ума минал ли? Това го прави Бог. Вие сте избрани днес вие да служите в тази църква. И се молиме, нека тази църква да съществува до пришествието на Исус. И след това вече Исус, като ни поеме, ще ни води на такова място, което Той ще е с нас, около нас, при нас и всичко, което имаме необходимо от Него. Защо е наименувана църквата в Улм, Германия Яхве Шама? Това е дума на еврейски и е много дълбока дума. Както на еврейски има една дума, която евреите ги е страх да използват тази дума. Думата Адонай. Адонай е много дълбока дума. Това е свързано с Всевишния. Ние също нямахме право да наречеме Адонай, но щом Исус го свалиха от кръста и в църквата се разцепи това перде, ние тогава спокойно говориме на Яхве Шама. Ако питай някой, става въпрос за църква, как ще отговаряме? Къде се намира? В Библията има ли такъв стих? Откъде измислихме това? Това не е измислено от нас, човеците. Това е измислено от Бога, от Светия Дух. Ако се интересуват някой и ви пита, да знаете как да отговаряте, и за това го правиме този лайв, за да може много да не питат хора, а просто да си го знаем. Какво е значението на Яхве Шама? Има ли стих? Има. Нека да отворим в Езекил. Ще четеме Езекил, последната глава, последният стих. Също има едно голямо значение.
Езекил, последната глава е последният стих, който е 48, Езекил 48, 35 стих. Четем. А окръжността да бъде 18 000 тръстики и от този ден името на града ще бъде Йехова Шама. Яхве Шама. Говори се за един град. Това ни е целта. Ние да участваме в този град. Знаете ли кой е града? Адам. Кой е града? Улум. Не, аз не приемам, че е Улум. Кой е града? Новият Ерусалим, не сегашния Ерусалим, където бомбите кацат. Ние ще ходиме в новия Ерусалим. Защото в една карикатура гледаме, че Бог в ръката си ни носи един цял град в ръката си, който е Ерусалим. Ние защо днес кръстихме църквата Яхве Шама? Защото значението е, че Бог ще е около нас, между нас, с нас. Ние, ако се надяваме само Бог да е с нас в Ерусалим и тук да е в той на запад и ние на север, ние тогава няма да можем да стигнем до този новия град. Ако той е далеч от нас, ние искаме Господ Исус да е между нас, тук на земята. Иначе светът ще ни награби. Защо сме тук? Точно заради това. Ние сме докоснати от святието, за да можем да дойдем тук и да споделяме с Бога, който е между нас. Мога ли да знам, чрез кое и как ни говори Бог днес? Как ни говори? Чрез кое ни говори? Святието? Окей. Бъде благословен, Данчо. Всичко и сестрата да бъде благословена. Бог днес говори на човека чрез Словото. Ако ние не знаем това Слово, значението на Езекил, последната глава, последният стих, ние няма да можем да разбереме значението на църквата Яхве Шама. Разбрахме, че Бог говори чрез Словото. На кой? На човека. Така ли? Тогава мога ли да знам? Човек как говори на Бога? Разбрахме, че Бог говори на човека чрез Словото. Човек как говори на Бога? Аз били тук седели. В Солунци 5:17 казва, молете се, само чрез молитва ние можем да говорим с Него и да кажем на Него нашите стенания. Аба, Отче. Значи разбрахме, че Бог ни говори на нас и ние говорим на Бога чрез молитвите. И тогава става, знаете ли какво? Едно духовно, което човешкият ум, нормалният човек не може да го сметне. Една духовна атмосфера става между силно ли го? Добре? Една атмосфера, която между човека и Бога.
Бъдете благословени. Четеме Езекил, нали, четахме вече. Защо последната глава, последният стих? Книгата на Езекил завършва удивително. Знаете ли какво значи удивително? Нали, шашачак бидишле, битил. Защото Бог там обещава нещо на нас. Обещава. Бог никога не лъже. Бог обещава. Както ни обеща Христос в Новия Завет. Какво каза? Аз отивам. Къде? Да ви приготвям място. Аз където съм. И вие да сте там. Някои пророци казваха, аз не знам къде ще отида. Какво да ви кажа? Исус ще бъде с нас в този град, Иерусалим. Бъдете благословени. Обещание, че Бог обещава, че ще живеем с своя народ. Бог ще живее със своя народ. Ние искаме и тук Бог да живее със своя народ. Затова го призоваваме днес. Той да е между нас. Амин. Нека да не забравяме. Ангелът какво каза на Мария? Кой ще се роди? Емануел. Това е една и съща дума, което е Бог с нас. Ние вярваме на Бог, който е с нас, между нас, в нас и за нас. За нас какво значи? За нас Той се разпъна на писаното. Бъдете благословени. Не искам да продължавам дълго, защото има много стихове, но не предстои днеска 3 неща да направим. Ще празнуваме рождения ден на църквата, която вече днес 1 година става Яхве Шама. Даже можем да получаваме и статистика малко по-късно. Колко човека са повярвали, от колко човека е тръгнал и днес вече за 1 година как много голямо израсна тази църква и имаше действително и много чудеса, знамения. Тези, които искаха да видят от Исус чудеса и знамения в Първо Коринтияни 1:23, какво казва? Ние проповядваме разпънатия Христос. Бъдете благословени. Какво казва Еремия? Еремия 14 глава, 9 стих. Защо да си като смаян човек, като силен мъж, който не може да избави? Обаче, Ти, Господи, си сред нас. Ние се наречеме с Твоето име, не ни изоставя. Бог е сред нас, защото ние сме наименуваме с Неговото име. Християни. Затова Еремия казва, че ние Ти, Господи, сред нас, ние се наричаме с Твоето име. Ние не искаме друго име. Библията казва името на Христос да се похвали
на небето, на земята и дори под земята. Къде го казваше? В Филипяни 8-9 стих някъде го говореше. Името на Исус. Защото Той остави божеството си и стана плът. Затова Исус е наречен Бого-човек. Ние трябва да сме христоцентрични. Щом Той живее в нас, ние трябва да сме христоцентрични. Обещава, че ние ще живеем със своя народ в Еремия, както обещава Исус, че Той отива да не приготви място. Нека да видим какво казва Словото чрез Захария. Захария също ни говори, да не удължиме. Можете да четете Захария 2 глава 10 стих. Но времето ни е кратко, затова всеки да си запише къде може да го чете. Тук Захария говори за Сион. Това означава благочестивият народ на Израел и езичниците. Благочестивият народ на Израел, които са повярвали на Христос, които са повярвали на Бога, те са благочестивия народ на Израел, включително и езичниците. Кои са езичниците? Ние, които едно време бяхме в тъмнина, които едно време не познавахме Бога, ние сме като езичниците. Аз бях първият езичник. До 1992 година аз бях езичник. Благодаря на Бога, че Той ме отдръпна от калта. Затова също съм наречен излезнал от калта. Дякон значи излезнал от калта. Бъдете благословени. Кога ще дойде този ден Бог да е сред нас? Аджеба, правилно ли е това? Откровение. Откровение. 21. Откровение 21 глава, 3 стих. И чух силен глас от престола, който казваше: ето, стигнията на Бога е с човеците, Той ще обитава с тях, те ще бъдат Негов народ и сам Бог ще бъде с тях, техен Бог. Това се казва Яхве Шама. Той ще бъде с нас. Знаете ли, че в Новия Иерусалим няма да има църква? Защо? Знаете ли това? В Новия Иерусалим няма да има църква и вярващите няма да имат нужда от църква, защото Бог ще е с тях. Църква Яхве Шама не си има рождена. Разбрахме Яхве Шама, църквата, защо е покръстена с Яхве Шама, че Бог ще е между тях. Разберете, един път за винаги. Не говоря за всички църкви. Църквата не е просто едно
събиране. Църквата не е просто нещо, където се събират хората и да се одумват един на друг. Църквата не е организация. Църквата е орган. Знаете ли какво значи орган? Бирни, бил бедени, част на един човек, който е живял преди 2025 години. Определени казва, църквата е орган, защото главата е Исус Христос. Затова казваме, че църквата е орган на Бога, защото главата е Христос на църквата. Това е на органа. Исус Христос винаги ще е между нас. Бъдете благословени. Много ви моля. Някой като питат, много интересно име на църквата, но ако се задълбочават, е много важно нещо. Яхве Шама означава, че Бог е sred нас. Aramızda. Na turski aramızda. Tanrı aramızda olacak. Orada bahsediyor bir şehirden. Ama o şehir, bugün istiyoruz biz o şehire tabi olalım. Ve o şehri almak için Tanrı'nın aramızda olmasını isteriz. Rab sizleri kutsasın ve bereketlesin. Брат Данчо ще каже какво е достигнал църквата през тия 365 дена. Толкова беше. Но разберете, ако направим една математика, ние всеки ден не се събираме тук. Аз казвам 365 дена и дори да не се събираме, той е между нас. Бъдете благословени, брат Данчо. Слава на Господа, аз няма да бъда толкова тих, колкото брат Мечо. Не знам какво става. Няма температура. Микрофона ли не работи? Слава на Бога. Чува се ли добре? Малко искам да кажа предистория. През 2024 година няколко семейства решихме да се събираме заедно, християни, за да не отпаднем духовно. Събирахме се по домашни групи, по апартаменти, всеки е приел в дома си всеки от нас, за което вярвам, че Божията благословие е била върху всеки един дом. Но за съжаление, тук не е България и домовете не са наши, ние сме на квартири. Стана почти невъзможно да се събираме, защото слава Богу, Бог умножаваше служението. Все по-нови хора идваха. Събирали сме се по 20-25 човека, по 30 човека на едно място. А в жилище, каквото и да е жилището, е почти невъзможно. Отначало се събирахме така. Бяхме малко стадо. Наистина бяхме малко. Бог ни вложи в сърцата, а и брат Ковачев беше тогава в България. Той намери в интернет тия хора
за което Бог да ни благослови, че ни предоставяха възможността да имаме сграда. Оттам нататък ние се свързахме с тях и на 2 юли 2024 година подписахме договора и вземахме ключа за църква. Оттам нататък Бог свърши всичко. Аз вярвам, че това е Бог, защото все нови имаме нови хора. Никой не сме каняли от дома му. Всеки идва в името на Бога, всеки идва чрез Божия дух тук. През тази една година имаме покаяли се и приели Христос за личен спасител. Покаяли се и приели Христос за личен спасител над 10 души. Освен тогава, когато бяхме малко стадо, и тогава имаме водни кръщения, но откакто сме църква, Яхве Шама, имаме 13 водни кръщения за една година. Имаме и 13 сключени духовни брака, църковни брака, за което благодаря на Бога. И искам всеки един от нас, който е от самото начало с нас, защото наистина има хора, които са вече се отидаха за България, за които много ни е тъжно за тях. Но радвам се за това, че Бог, който подстави още от началото и още са с нас, брат Ердо, брат Васко и семейството му, Иско и семейството му, Мемет. Затова, ако може, ако искате да кажете с няколко думи какво е църквата за вас, за мен ще е голямо удоволствие. Искаш да споделиш? Каквото ти е на сърцето, брат. Какво е църквата за тебе? Защо идваш? Какво чувстваш в тая църква? Да, не се притеснявам. İsko lazım ağam seni. Geçiyor. Şükür ediyoruz Rabbe. Hani bizi hiçbir zaman bırakmadı. Hani bırakma ona. Hani ne diyeyim? Hani şükür Rabbe. Bizi hiçbir zaman bırakmadı da bırakma ona. Her istediğimizi yerine de getiriyor. Şükür ediyorum Rabbe. Amin. Аз тебе съм за черешката на тортата съм те запазил. Ти какво си мислиш? Първо отивам приятел. Ти си от самото начало с нас. Имаш право на това. Васко, стани! Кой е? Не знам колко си грамогласен, по-полекичка, нежничко, защото виждаш. Братите, здравейте, казвам се Васко, някой не му познават, аз пролета на мен. И искам да благодаря първо на Господ Бог, че влезе в живота ми, с което много ме е променил. И да кажа като брат Мичо, аз бях някакви едичник, нали така брат Мичо? А така, така. Искам да благодаря на Господ Бог първо, че ме променил в живота много. Второ, че съм тук сред вас, че познавам вас, че сме братя и сестри духовно, че познавам също тези двама прекрасни служители, дякони, брат Данчо, брат Мичо, също, който мисля, че ще бъде за пътнически паспорт. Ковачев, малкото момченце. Значи да ви кажа какво е, да се две думи по-накратко, какво е църквата за мен.
Значи църквата за мен е нещо свято нещо. Църквата за мен е мой дом, понеже когато аз се загубя и ние, все пак ние сме хора, някакъв път се губиме. Някакъв път се забравяме какви сме, обаче като сетиме, че трябва да бъдем християни и че сме християни, веднага се трябва да обръщам към църквата, нашия Бог. Искам да благодаря на Бог, че Бог прави много чудеса, брат и сестри. Задавал съм си въпрос и все още не мога да се отговоря. Ако не бях в Божия път, какъв щях да бъда аз? Ако искате и вие да зададете този въпрос, да видим дали ще отговорите. Поне за мен, аз така го казвам, ако не бях в Божия път, ако не бях тук сред вас, какъв ли бях ще да бъда аз? Питам се и не мога да се отговоря. Аз мога да се отговоря веднага. Какъв? Един изгубен човек. Изгубен човек, дали? Излезна от кълта. Да. С което искам да благодаря на Господ. Човек движеше се без посока. Много, много правилно. Искам да благодаря на Господ Бог също, че познавам тези два прекрасни служители. Брат Данчо и брат Мичо, с които много пъти, когато съм падал, те са му подигнали духовно, защото те са и прекрасни служители. Най-вече благодаря на Бог за брат Данчо, който е един истински брат Мечо също. Верен, ревностен християнин. И ва моля, нека за бъдеще все така да вървим ръка за ръка, рамо за рамо, да няма унаторите, папа, моля, умоляваме, да нямаме клики, не само да се наричаме братя и деца, нали? Извинявам се, че искам да засекна някой. Не да се наричаме братя и деца, така дойдем тук да хвалиме Бога, да го хвалиме за това часа и като излезем отвънка и да си бъдем пак ние. Ами просто дайте да бъдем все така взаимно, обично, да се уважаваме, някой от нас ако се изгуби, веднага другият се потича на помощ, както го правят и да го правили господина Георгиев тук и брат Мечо. Нека да бъдем добри християни, просто не да сме вървящи, вярващи. Да не сме вървящи, защото ще си изтъркаме обувките, да бъдем вярващи и да следваме Христос. Да. Дай на Дудо. Няма да я дам. Аз ти казвам. Сестро, какво е за теб тази църква? Защото ти си една от колоните на църква. Турче Комшаджан. Църквата не е сградата. Църквата са хората, братята и сестрите. Искам да благодаря на Бог за вас, че ви познавам. Çok mutluyum. Bereketlesin kardeşler, beni bu güzel kardeşleri bize yolladı. Anka'yı, Meçaga'yı, Vasko'yu, hepsini, burada bütün kardeşleri. Mesela kramdır insanlar, kardeşler, düşseler elinden tutsun, kaldırsın seni çünkü biz dünyada yaşıyoruz. Dünyada yaşadığımız için insan yolunu şaşırabiliyor, düşüyor. Önemlidir kardeş senin için dua yapsın. İtmesin seni, gitsin elinden kaldırsın seni. Söylesin sana Rab seni seviyor. Bırakmasın seni, o zaman църква bu oluyor. Bütün insanlardırlar църква. Църква değildir sgrada. Bir sgrada boşta durabilir. Şeytan da dalabilir oraya. Ama bizde çok şükür Rabbi İsa Mesih'imize bu güzel kardeşleri yolladık. Bize doğru yolu gösterdiler. Bize sevgiyi öğrettiler. Çok seviyorum sizi Anka gerçekten.
olsun bile güzel kardeşler verdiniz. Ne zaman ihtiyacımız olsa arıyorlar bizi, soruyorlar bizi, elimizden tutuyorlar, kaldırıyorlar. Rabbe hamdolsun, şükürler olsun Ulu Tanrım, hani bırakmış olma bizi. Hep beraber bu sırkla elimizde tutalım. Hangi kardeş de düşse gidelim, tutalım, kaldıralım, elisinden kullanalım onu. Çünkü Rab de bu dete lupsina çövetsin. Biz de öyle kullanalım Rabbin sözlerini. Rab kutsasın sizi. Hepinizde tutsun bizi. Kanara üstüne koysun imanımızı. Gelişine kadar dayanalım Rabbin yolunda. Teşekkür ediyorum. Айде, Ани! Слава на Господа! Днеска не е ден за славости. Днеска е ден за празник. Църквата Христова не е сграда, църквата Христова не е институция. Църквата Христова е тяло Христово. И ако мен ме боли пръста, то цялото тяло страда. Ако сестрата боли крака, то цялото тяло трябва да страда. Искаш ли? Здравейте, брата и сестри! И аз искам да благодаря на моя жив Бог, дето намери, дето сме всички заедно и мисля, че до края ще сме заедно. Да. Когато бях невярваща, бях както си исках, така се играе, каквото ми идваше на къла. Сатана? Направо сатана бях. Шейтан. Да. Браво! Обаче, откакто влезнах с братя и сестри, се покае, приех Господа и се Anarke namane bambaşka insan. Değişildim, çok değişildim. Много има промяна. Има промяна в моето семейство. Мъжа ми така прие Господа, аз приех Господа, сина ми за диагноз, да, лекарите ми казваха, дето съм болна от тумор, различни болести. Обаче аз един път не се съмнявам, дето аз имам такава болест. И благодаря на моите сестри в групата, дето много се молиха за мене и Бог чу тяхните молитви според вярата. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki tanıdım sizi. Ben buraya geleyim kahırlı, evde çıkayım kahırlı. Kiliseye geldim mi, bütün dertlerimi, bütün problemlerimi unutuyorum. Bütün problemlerim bitti. Nasıl isterseniz söylenmeye. Amin. Слава Господа, всеки е свободен да говори. И със те çok seviyorum. Чувствай се свободен, брат ми. Ако искате да кажете нещо, чувствайте се свободни да говорите. Тук няма по-голям, няма по-малък, да знаете. Да, ние ще се радваме, защото всички сме едно семейство и вие го виждате. Аз ще кажа няколко думи. Първо искам да благодаря на Бог за тези нови брати и сестри, които имаме. Славата на Господа, защото това е семе, което ние виждаме, което беше посято от самия Бог и от нас. А от самия Бог, защото хубаво е, учениците, когато вървяха, когато проповядваха, те сееха и даваха, имаше добър плод. Защото когато ние носиме благовестието, когато показваме Христос, можем да видим плодът зад себе си. И тази една година, когато се събираме и си задаваме въпроса какво направихме ние, малкото хора, онези, които събраха, бяхме събрани, т.е. И аз вярвам, че не бяхме ние, а Святия Дух чрез нас, защото ние бяхме инструменти в ръцете на нашия Бог. И можем да виждаме, че трудът ни не е било напразен. Когато виждаме, че тази Църква Божия дава плод.
Защото ако бяхме само ние, които бяхме тук в началото, то тогава днеска ние нямаше да има с какво да се хвалиме пред Господа, защото апостол Павел казва, когато се хвалите, с Господа се хвалете. Аз искам да благодаря на Бога. Разплаках се, когато Додушка заговори, но истината е, че аз не се разплаках от нейните думи, а когато я видях тук, погледнах момичетата и се сетих за моето момиче, което не е тук днеска в България. Сетих се за моята Нарла, с която започнахме толкова силно това служение. Тук сме днеска всички, тук е майката на майките. Всички ние сме майки, но тук имаме една майка, която създаде може би всички нас. Искам да благодаря на Бог за женското служение, което Бог ми даде, защото тръгвайки, най-малко аз съм очаквала, че ще стигнем до служение, тъй като аз лично не съм искала да служа на Господа. Нито съм искала да отваряме църква, аз бях против тези неща. Имах много сънища от Бог, който ми показваше служение. Показваше ми, говореше ми, но аз не вярвах. Не вярвах и казвах, това не е моето призвание, не целим това. Но благодарение на Святия Дух и на хората, които Той постави заедно с нас, днес аз мога да кажа, че да, Святия Дух наистина работи. Защото му благодаря за основата, първо защото основата е Христос, а тухлите, които Той постави, са ето от тази страна. И аз никога няма да забравя подкрепата на ето тази редица, които бяха зад нас в основаването на това служение. Винаги ще бъда благодарна на майката, на майките. Благодаря на Бога, както казах, когато Нарла си тръгна от тук, тяхната сестра, която за мен беше, не че те не са, да не ме се обидат, но тя ми беше много силна опора. Както Исус и Йоан. И когато тя се тръгна от служението, трябваше да се приберат за България, аз го понесах много тежко пред Бога. Бях готова дори да се откажа и не исках да служа. Бог знае сърцето ми. Аз щом Нарла я няма, аз как ще се справя с всичко? Сега ми остана без аде и на змия след нея, защото тя много работи. Аз много разчитам и на Додушка, и на всяка една от вас момичета. Благодарна съм на Господа. Защо казвам за тях? Защото с тях започнахме. Но вие сте тези, които Бог доведе. И да знаете, че аз много разчитам на всяка една от вас. А вие винаги в наше лице, винаги вратата е отворена. Но не тази врата на църквата, а вратата на нашето сърце. Винаги може да намерите майка в моето лице, говоря за жените. Винаги сте добре дошли, за да служим заедно и заедно да растеме. Това не значи, че ние сме перфектни. Това не значи, че ние сме достигнали до толкова високо ниво и че ние сме най. Не, аз ме каня да се хванеме за ръце и дори да падаме. Заедно да се изправяме. И ето няма я и Надето днеска, която е в болницата с нейното детенце. И ние ще се молиме днеска за нашата сестричка. Всяка една, когато не идват те, примерно поради някаква причина, вижте, столът е празен. И ние винаги поглеждаме към този стол, в който очакваме да видим отново на църква. Бъдете благословени, нека Яхве Шама наистина да бъде във вашите сърца, защото винаги Бог ще бъде с нас. Аз искам моята майка да каже няколко думи. Майката на майките и майката на моята Нарла.
olsun bu toplantı için, bu güzel insanlar için çok şükür. Başvurularımızı da Rabbim mübareklesin. Kızancıklarını da Rabbim mübareklesin. Darlığımı da bırakmasın Rabbim. Yardımcı olsun. Yine dönsün burayı. Çok mutlu olacağım. Şükürler olsun Rabbime. Çok seviyorum hepinizi de. Çok şükür. И по-често да виждаме на църква. Teşekkür ediyorum Rabbime. Yani verdi bize bu evi. Bu bizim için bilmiyorum aile bu. Bu bize değil ikram. Annesinler gidiyor sırama. Biz geliyoruz Rabbimizin evine. Aileyiz biz burada bir aile. Evet. Teşekkür ediyorum Rabbime. Hani buradayız. Hepimiz bilmiyorum ne değil. Това е общата ни къща, в която можем да живеем заедно в името на Бога. Şükürler olsun Rabbim. Hani bırakmadı bizi. Bütün sene korudu bizi. Epeyisinde tuttu bizi. Mucize gösterdi bize. Çok bereket görüyoruz ondan. Bereket alıyoruz Rabbim'den. Hep bile tutsun bizi gelişisine kadar. Hiçbir zaman yıkılmasın. Evimiz hep bir olalım. Bir aile. Şükürler olsun. Amin. Halleluja. А в групата мога да знаеш? Tam друг. Ben de istiyorum şükür edeyim Rabbime. Duydu dualarımızı, çok istedik ondan. Bize bu güzelliği versin, bize bu güzel sırkvayı versin. Duydu dualarımızı, binlerce şükürler olsun. Koca bir sene beraber geçirdik. Çok mucizeler gördük. Çok güzellik gördük Rabbin evinde. Her zaman bile olalım. Daha çok seneler geçirelim hepimiz birlikte. Daha çok insan gelsin. Amin. Rabbim daha çok olsun bu toplantıyı. Onlar da görsün Rabbin sevgisini, mucizelerini. Şükürler olsun Rabbime binlerce. За Ахмед беше годината в неговото раждане. Той е на няколко месеца бебе и не може много добре да говори, но сега ще се опитаме колко думички. Той е бебе още, той се новорожи съвсем скоро. Аз не знам какво да казвам как е. Колко ще благодаря. Благодаря на Господа, че сме тук. Амин. За бебе пак е добре. Сега ще минем от друга. Още едно бебе имаме тук и те се родиха наскоро. Много бебета между другото. Rabbime ben de şükürler ediyorum ki bana ve ben biraz duygusal bir insanım. Ben fazla konuşmayı şeydim. Rabbime şükür ediyorum. Bu anlamı duydum. Babam yakında ameliyat oldu. Bypass ameliyat oldu. Операция имаше баща ми от байпас. Не знам, казах. Благодаря на Господ, че там сега е много по-добре. Яде, говори. Слава на Богу. Всичко е по-добре за сега. Благодаря много. Това беше. Слава на Господа, брати и сестри! Няма да отнема много време. Аз съм Петър от Кървеля, това е моята съпруга. Имаме 4 прекрасни деца. И ние скоро, около 6-7 месеца, които служим на Господа. Някои знаят нашата история в Австрия, които ни отнеха двете прекрасни деца дъщери. Едната беше на година и половина и едната беше новородена на 4 дена. От болницата директно ги взеха, но това е Божия план. Ние понякога искаме да стане нашето от днеска за утре, ние искаме, но Бог си има един план, който ние трябва да преминем и Бог дал такава раница, която ние ще можем да носим.
И аз вярвам, че Бог един ден така ще направи, че ще възвърне моите деца. Защото бяхме от Австрия. Прибрахме се в България. Обадиха ни се от Австрия адвокатите, казаха, че нямаме шанс да се възвърнем децата. Мина точно 3 дена, обадиха ни се от Българското външно министерство. Почват да разследват случая, как и защо са отнети тези деца. И чрез адвокати, министерства и на нас ни казаха, може да отнеме няколко време, година и половина, 2 години близо. Но това е Божия план, защото аз вярвам, че моите дъщери ще бъдат жени на вяра. И чрез тях ще бъдат много души на покаяние, ще се спасят. И аз вярвам, че Господ така ще направи. В името на Исус Христос разчупвам всеки един даден закон от човек. Да дойде Божият закон. Искам да чета един стих, да ви насърча. И съживи вас, когато бяхте мъртви чрез вашите престъпления и грехове, в които сте ходили някога според вървежа на този свят, по княза на въздушната власт на духа, който сега действува, синовете на непокорството. И съживих вас, Господ да съживи, ние бяхме мъртви. Ние бяхме непокорни заради нашите престъпления и грехове, но Исус Христос победи смъртта, греха и сатана, за да ни даде вечен живот. Никога не трябва да се съмняваме. Или знам от духовния ми баща една дума, не можеш да бъдеш малко бременна. Или ще бъдеш бременна, или няма да бъдеш бременна. Не можеш да бъдеш малко бременна. Не трябва да дойдем на църква и хем да гледаме към света. Или ще гледаме към света, или ще се отдадем изцяло на Бога. Защото без Бог няма нищо неугодно за нас. Ние сме човеци, няма да бъдем никога перфектни пред очите на хората, но ние искаме да бъдем едни достойни синове и дъщери на Господ Бог. Мир и благодат върху всички вас. Бог да ви благослови. Бъдете благословени. Аз само искам да благодаря на моя жив Бог, че колкото и да грешим, колкото и да падаме, винаги в сърцата ни живее и напраща в Неговия вечен дом. Да живее винаги Исус в сърцата. Здравейте! Значи аз първо искам да благодаря на Господ, че откри тази църква. Господ ме поведи да я намеря, защото аз бях изгубена. Изгубена от отца. Ходих, търсих църква, но нямаше такава църква, която да ме съвпада. Това беше моята църква. Тук я открих. Благодаря на Господ. Мъжът ми беше на 2 пъти в болницата. Диабет, всички знаят тук. Но сега е много по-добре. Благодаря на Господ, аз минах операция за окото си преди 2 седмици. Слава на Бога, аз съм вече добре, но когато ме оперирах, аз получих сърцобиене. Когато се събудих, аз бях с един адвокат. После се събудих с още един адвокат. И аз попитах докторите, но преди да ги попитам, аз сънувам. Бях в една голяма къща, която аз не бях горе в къщата, аз бях в избата. И с някакви хора аз се карах, виках. И изведнъж аз излязах оттам. Но когато аз излязах, аз чувах докторите как ме събуждат. Не можеха да ме събуждат. Когато се събудих, попитах защо имам още един адвокат. Те ми отговориха, че имах много сърцобиене. Получих по време на операцията. Изписала на втория ден, след като се прибрах към 1 часа някъде, 12:30, 1 часа,
И почнах с висока температура. След като тук в окото ми сложиха една тръбичка нещо и обадих се на сестранка. Тя ме посъветва да се връщам пак в болницата. Обадих се на линейката, но те ми отказаха. Отидахме в болницата, не са ме приели. Но благодаря на Господ, отидах на още един доктор в понеделник. Даде ми антибиотици и ми мина, но аз не вярвам, че антибиотиците. Аз вярвам, че от нашия Исус. Алилуя! Аз много се радвам за Руска, защото и тя е плод на Святия Дух. Сега ще отида при Зина. Зина, ние празнуваме днеска рождения ден на Яхве Шама. Една година, откакто се събираме, има ли ти какво да кажеш за тази една година? Şükürler olsun Rabbime. Hani bu kilise açıldı. Hani bizi de topladı burayı. Gerçekten çok güzel bir şey. Çok güzel bir duygu da. Hani geliyoruz Rabbin sözlerini dinlemeye. İhtiyacımız var buna. Rabbin sözlerine ihtiyacımız var. Şükür Tanrı'ya hani bize verdi bir kilise. Açtı bize. Böyle güzel bir kardeşlerimiz var, kız kardeşlerimiz var. Şükür Tanrı'ya hani kilisemiz oldu. Rabbin sözlerini sesliyoruz. Rab'den diliyorum. Bu kiliseye yer olmasın, büyük zavay açalım. Çok insan gelsin, çok kız kardeşlerimiz gelsin. Dolsun tarsın kilise. Сега не сме чули един от най-младите служители, Красимир Ковачев. Ако може само мръдните, защото... Аз много се радвам, че Бог ми даде тази огромна привилегия да служим тук, в тази сграда. Искам първо да кажа, че аз нямах надеждата, че ще сме тук. Защото аз когато бях в България и се помолих, нали, Бог ми даде място, къде да се съберем. И когато намерих тази сграда и като видях снимките, и нямах тази надежда, че ще ни позволяват да сме тук. Това си и говорихме, да. Да, нямахме надежда, защото ние знаем как е принципа на немците. И в моите очи това беше невъзможно ние днес да сме тук. Но помолихме се и мога да кажа, че Бог се намеси, защото Бог направи така, че ние днеска сме тук и от една година сме тук. Това е цяла Божа работа. Ние не сме направили нищо друго, освен това да се оставим в Божиите ръце. Единствено Бог работи чрез нас. Ние ще продължим да се оставим в Божиите ръце и се молим Бог да направи най-доброто за църквата и нека се разшири Неговото царство. Ние сме само едни инструменти, които понякога се износваме, понякога се изцапваме, но Бог прави всичко чрез нас хората, да бъде славно Неговото име, Амин. да бъде благословено Неговото име и надяваме се всичко да стане по Божията воля, както беше до сега и така да продължи до края. Амин. Амин. Я виж какво става тук, най-малкият последовател на Христос. Лъва. Лъва и ягнето. Сега, тъй като времето малко напредна, имаме много още братя и сестри, които не са днеска тук. Някои отсъстват. Ще помоля видеото вече да се спре, защото братята имат да преминем през едно таинство. Ако искаш, ела, ти да брат Мечо